Здравейте, прекрасни и много слънчеви хора! Толкова хубаво отново да стартираме новия месец, новия ден, началото на седмицата отново заедно. Да, време е да се замислим върху нещо изключително важно. Как да се научим да превръщаме най-обикновеното нещо в много специален празник? Именно сега е времето да погледнем в тази посока. Защото ако не успеем да го направим, всъщност следващите месеци от тук нататък биха могли да се превърнат в едно много тягостно и бавно и трудно минаващо време. Да се научим да харесваме всички сезони. Да се научим малките неща, дори нещата, които не сме виждали под красив ъгъл, да опитаме точно сега да ги видим под добро утро на всички прекрасни хора. Да се опитаме да ги видим под друг ъгъл. Преди години аз бях като всички хора, които никак не обичаха зимата, когато дойдеше есента, започвах да ставам все по-тъжна, все по-носталгична, все повече като че ли ми падаше гарда и ми падаше тонуса, просто защото това беше инерцията, която ме влечеше, просто защото всички хора не обичаха зимата и всички хора започваха да страдат, когато започвахме да усещаме как лятото се изнизва през пръстите ни. Впоследствие обаче осъзнах, че това, че другите мрънкат и не харесват някакви неща, не означава, че аз нямам правото да погледна от своя гледна точка тази ситуация. Тя е същата ситуация, но през една нова гледна точка. Окей, сезоните се менят. Преливат от един в друг. Така както деня сменя нощта, така сезоните се движат, минават един през друг. И ако аз не избера да променя моето отношение към тези сезони или да се опитам от обикновеното да направя празник всеки един ден, то това означава, че ще мине цялата зима в чакане на пролета и лятото и накрая това, което забелязвах аз е, че хората, които не умееха да се радват на есента и зимата, след това не умееха да се радват и на пролета и лятото. Защото за това са нужни едни и същи сетива. Това бяха същите тези хора, които след това започваха да мрънкат пък колко е горещо, колко бързо се сменили сезоните или пък колко много вали и така нататък. Защото да откриваш доброто във всеки един сезон, това е въпрос просто на навик, на гледна точка на това да умееш да обучиш в кавички, разбира се метафорично казано, да обучиш сетивата си да търсят и да откриват хубавите неща. Преди малко, когато заведох дъщеря ми на училище, прибрах се, така повървях доста време пеша, обичам да го правя сутрин рано. И погледнете какви прекрасни листа. Те са, есента е като пролета, само че ето тези цветове не са онези розови, наситени, бели, кремови цветове на цъфналите дървета. Това са цъфнали дървета, но по един различен начин. Всяко листенце, ако човек се вгледа в него, е абсолютно съвършено, уникално и различно. И ако човек започне точно в този период да усеща романтиката на сезона, в който започваме да навлизаме, да открива красотата на тези непрекъснато сменящи се цветове, защото буквално всеки следващ ден палитрата около нас започва да се сменя. И то това са тези земни, кафеникаво, жълто, златисти, оранжеви цветове. Тези земни, успокояващи цветове, които всъщност идват за да ни насочат отново навътре, за да ни дадат възможност да осъзнаем онова, което се случва и вътре в нас. Един нов сезон, една нова енергия, в която започваме да навлизаме, в която други неща започват да бъдат истински ценни и важни. Като например топло приготвената домашна храна, уюта в дома, запалените свещички, времето, в което ще прекарваме заедно, дори факта, че започваш да ровиш в гардероба си, за да откриеш онези позабравени дрехи от миналия сезон, всичко това е толкова обновяващо и прекрасно и
Когато започнах да осъзнавам красотата на всеки един сезон, за мен цяла година започна да се превръща в празник. Наистина е така. Може би за това ми помогна и възможността да пътувам по света, когато открих магията на четирите сезона, които имаме в България. Не навсякъде по света е така. Когато, например, бях в Аляска, там то беше през лятото и точно във времето, в което бяхме, се паднаха трите най-топли дни за годината. Като под най-топлите дни в Аляска, можеш да си представиш, три последователни дни се бяха паднали. Тогава това беше някакъв фурор. Навсякъде се говореше за него в Аляска, че так, нали, толкова топли и толкова много последователни дни те не бяха виждали от много дълги години. Под топли разбирай 18-19 градуса. И когато в Аляска отидохме за да пием чай в една много уютна алясканска чайна в един от техните крайбрежни градове. Както знаеш, в Аляска градовете обикновено са разположени по крайбрежието, защото там климата е много суров. Отивайки да пием чай в една чайна, намерихме една табелка на вратата, на която пишеше: днес времето е толкова хубаво, че ние предпочитаме и ние, и вие да го прекараме навън. И когато се движихме из градовете на Аляска, всъщност виждахме хора по потници, по тениски и по къси ръкави, които не правиха нищо друго, освен просто да стоят и да се препичат под слънчевите лъчи. Тогава осъзнах как е възможно тук да мрънкаме толкова много, когато имаме слънце, имайки предвид, че в България е една от най-слънчевите страни и има толкова много слънчеви дни през годината в сравнение с така голяма част, с голяма част от останалата част от света. Изобщо гледната точка, начина по който можем да погледнем едно и също явление, обаче от различна гледна точка. Същото нещо ми се случи и когато бях на един много-много интересен остров Ланцароте, един остров, чийто национален парк е направен, не направен, то е запазена вулканична лава. Огромни пространства вулканична лава, които всъщност ни напомнят колко сме тленни и колко много цветовете, които имаме около нас, са безценни. Та, на този остров казват хората местните, че вали дъжд само около 6 пъти в годината. Когато отидохме там, започна, ама не да вали, а само лекичко да руси. Едва-едва се усещаха капките дъжд. И отново всички хора, буквално, като че ли се е случило някакво истинско чудо, бяха излезли навън, гледаха нагоре към небето и се наслаждаваха на това дъжда да докосне лицата им. Тогава отново осъзнах, че дъжда всъщност е нещо истински прекрасно. Тогава си спомних колко много хората на село чакат дъжда, колко е ценен той за реколтата, за животинките. И наистина отново смяната на гледната точка ми помогна да осъзная, че абсолютно всеки сезон има своя чар, има своята романтика и може да бъде направен необикновен. Ако просто ние настроим сетивата си да откриваме необикновените неща, като например една обикновена тиква може да се превърне в романтична каляска. Да, всичко това зависи от нашата гледна точка, всичко това зависи от начина, по който гледаме на света. Така че, прекрасно и слънчево същество. Сега е време да промениш гледната точка към тази промяна в сезоните, която вече започва да се усеща. И да вземеш решение да запазиш слънцето вътре в теб, вътре в душата ти, да продължи да грее слънцето, без значение какво е навън, без значение дали слънцето го има навън, защото ние няма как да променяме метеорологичните условия, но можем да променяме метеорологичните условия вътре в нас. Можем да обърнем своята гледна точка към нещата. И тогава, наистина, най-обикновените на пръв поглед неща се превръщат в истински магическа и вълшебна приказка. Защото идва сезона и сезоните, в които все повече ще търсим
уюта, в които все повече ще се сгушваме в домашния уют, ще търсим хармонията на пространството в къщи. Може би точно това е времето да помислиш какви са онези малки промени, които имаш нужда да направиш в дома си. Да почувстваш, че това е време, в което сгушвайки се малко повече в дома си, търсейки уюта в домашното огнище, това е именно времето всъщност, в което ти се сгушваш вътре в самия теб. Това обръщане, за което говорихме преди няколко лайфа, което започна постепенно да се случва заедно с изравняването, заедно с есенното равноденствие, все повече започваме да го усещаме, удоволствието да медитираме, удоволствието да оставаме поне за малко в тишина, да оставаме със своите мисли, да осъзнаваме, да оставаме в осъзнаване за онова, което е истински важно и скъпоценно за нас. Да избираме мъдро нещата, на които да отдаваме своята енергия, своето внимание, своето настроение. Да споделяме красотата и магията на вълшебството в обикновените неща, което имаме очите и сетивата да открием. Защото прекрасно и слънчево същество, вълшебствата наистина са навсякъде у нас, около нас. Приказността, тя е в очите на гледащия. Дори да имаме идеалните условия на времето или на каквато и да е среда, в която да бъдем поставени, ако ние сме склонни да откриваме недостатъците на едно нещо, ние ще ги откриваме дори в най-съвършеното съвършенство, което може да има около нас. Ако ние обаче започнем да модифицираме своите сетива, започнем постепенно да трансформираме, да осъзнаваме къде избираме да насочваме вниманието си, дори когато не всичко около нас е съвършено, ние пак ще умеем да виждаме, да откриваме, да се наслаждаваме, да изпитваме благодарност, да бъдем изключително нащрек за всички прекрасни прекрасности, които има около нас. Защото приказките, вълшебствата, чудесата, необикновеното, то е навсякъде около нас. Във всеки изгрев, във всеки залез, буквално небето и слънцето флиртуват едни с други именно в този сезон. Тази сутрин изгрева беше фантастичен, толкова красиво преплитащи се цветове. Във всеки един сезон има вълшебство и магия, ако ние имаме сетивата да я откриваме. Ето това е нещото, към което исках да насоча вниманието ти. Обърни леко гледната точка. Не се впускай в инерцията на всички, които започват да тъгуват за лятото, така за отминалото хубаво много топло време. Разбира се, аз съм уверена, че още много топли, прекрасни и слънчеви дни ще има. Но започни от сега да се настроиваш, че каквото и да е около теб, ти имаш правото да избереш, да запазиш слънцето в душата, очите и сърцето ти. Ти имаш правото да избереш твоята гледна точка към променящите се сезони. Така е. Сезоните ни учат. Сезоните ни учат да се доверяваме. Сезоните ни учат да оставяме нещата да се случват, а ние да се опитваме да търсим най-доброто, което те могат да ни предложат. Така че мъдростта на сезоните, промяната на енергиите, тези 4 сезона, които имаме в България, това е едно от най-прекрасните неща, които имаме. Наистина е така. Нека да имаме сетивата да се наслаждаваме. Пожелавам ти да имаме една прекрасна, мъдра, изпълнена с много нови неща, които да учим есен, после зима, да развиваме сетивата си, да ги префинваме към прекрасното, към ценното, към благодарността за дори малките неща, които имаме в момента. И тогава, когато дойдат онези любимите ни, истински любимите ни сезони, тогава ще видиш как твоите сетива, онова, което си успял да отработваш през тези два сезона, ще ти се отблагодари многократно, защото ти ще видиш онези любими сезони, пролета и лятото, с наистина различни очи, през един друг поглед, пречупени през една различна цветова призма. Всичко около нас става все по-красиво и всеки следващ ден,
вълшебството на природата, килимите, тази пролет през есента, защото всяко листенце е като цъфно от цвете, истинско вълшебство. Търси със сетивата си, откривай, възхищавай се, наслаждавай се, защото всъщност всичко около нас е прекрасно. Само когато леко обърнем гледната точка и откриваме със сетивата си истинската красота в хората, в природата, в нещата, които има около нас. За мен беше изключително удоволствие отново да бъдем заедно. Изпращам ти цялата си любов и добронамереност и нека бъде една вълшебна и магическа и медена есен. Точно медеността е онова, което да търсиш навсякъде около теб. Има толкова голямо изобилие от меденост във всеки един аспект. Вълшебен да е денят ти. До скоро! Чао-чао!